Здравейте! Вие сте с 18-та новинарска емисия за учебната 2018-2019 година. Аз съм Матей Иванов от 9-ти В клас и днес в емисията ще ви представим резултатите от първият учебен срок на прогимназиален и гимназиален етап на нашето училище. Завърши първият учебен срок. Резултатите вече са ясни. Класът с най-висок среден успех е 5-ти Б клас. Повече за резултатите на прогимназиален етап ще разберем от Александрина, която днес е гост в студиото. Здравей, Александрина! Здравей, Матей! Колко е успехът на 5-ти Б клас и съответно най-низкият? 5-ти Б клас е с отличен 5,64 и до него се нарежда 6-ти В клас, който е с отличен 5,61. А класът с най-нисък успех е 7-ми А клас с 4,95. А кои са предметите, в които учениците имат най-нисък и най-висок успех? Учениците имат най-високи оценки на предмети като изобразително изкуство, информационни технологии и физическо възпитание и спорт, а най-ниски на предмети като география и икономика, английски език и математика. Колко общо е броят на слабите оценки? Общо броят на слабите оценки е 5. В 5-ти В клас има 2 двойки по математика, в 6-ти А клас има 1 двойка по история, както и 1 по български език и литература. Също така има и 1 двойка по математика в 7-я клас. Колко общо е средният успех по български език и литература, математика и английски език на випуските по-отделно? По български език и литература при петите класове средният успех е почти идентичен. Най-високият успех е на Б паралелка. 5,63. Само една стотна разлика, 5-ти В клас застава на второто място и на третото място отново с една стотна разлика е 5-ти А клас. Първи на стълбичката за най-висок успех при 6-ти клас е В паралелка с успех 5,42, следван от 6-ти А клас с много добър 5,27. На последно място е 6-ти Б клас с успех под 5. При 7-мите класове с успех 5,11, 7-ми В клас води в класацията. След тях са 7-ми Б клас с успех 5,4 и на трето място са 7-ми А клас с успех 4,42. Във випуска на 5-те класове по математика на първо място са 5-ти Б клас с много добър 5,19, следван от 5-ти А клас с успех 5,00 и на последно място 5-ти В клас с много добър 4,62. При 6-те класове на първо място е 6-ти В клас с успех малко над 5,50, на второ място 6-ти Б клас с много добър 5,21 и на трето място 6-ти А с успех 4,88. Седмите класове по точната наука математика са с сходен успех, равен или по-висок от 4,50. При петите класове следният успех по английски език и на трите класове е над 5. При 5-ти Б клас успехът е даже малко над 5,50, с което те застават на първата позиция. С успех 5,14, 5-ти А клас са на второ място и на трето са 5-ти В клас. С оценка 5,7. Във випуска на 6-тите класове с най-висок успех е В паралелка с 5,46. Б паралелка застават на второто място с един и същи успех. Много добър 5. В прогимназиален етап, 7-мите класове с най-нисък успех по предмета, като най-ниската средна оценка е на 7-ми А клас, с много добър 4,62. Благодаря, Александрина, за предоставената информация. След като разбрахме срочният успех на прогимназиален етап, нека видим какво се случва с нашите гимназисти. Гост за студиото е Андрея Тошева, която ще ни разкаже повече за 8-мите и 9-те класове. Здравей, Андрея! Кой класът с най-висок и най-нисък успех между 8-мите и 9-те класове? Гимназиален етап, по-точно при 8-мите и 9-те класове, най-висок успех имат 8-ми Б с много добър 5,47, а най-нисък имат 9-ти В с много добър 4,77. Кои са предметите, в които учениците имат най-висок и най-нисък успех? Едни от предметите, в които учениците имат най-висок успех, са такива като информационни технологии и музика, а най-нисък са такива като химия и опазване на околната среда и математика. А колко общо е броят на слабите оценки? Общо броят на слабите оценки при 8-ми и 9-ти клас са 13.
В 8-те класове паралелката с най-висок среден успех по български език и литература е 8-ми Б клас с успех много добър 4,96, следван от 8-ми А клас с успех много добър 4,86 и на последно място се нарежда 8-ми В с много добър 4,54. По математика най-високи оценки имат отново 8-ми Б клас с успех много добър 5,11, след тях се нареждат 8-ми А много добър 4,89 и трети се класират 8-ми В с най-нисък резултат добър 3,73. По английски език 8-ми Б клас имат среден успех много добър 5,00, след тях следват 8-ми А клас с много добър 4,64 и накрая 8-ми В с много добър 4,50. От 9-те класове позицията за най-висок среден успех по български език и литература заема 9-ти А клас с успех много добър 5,38. Те биват следвани от 9-ти Б клас с много добър 4,96, а на последно място са 9-ти В с много добър 4,82. По математика 9-ти Б клас имат най-висок успех, много добър 4,68, след тях се нареждат 9-ти А с много добър 4,58 и 9-ти В с добър 4,21. По английски език най-висок успех имат 9-ти В, много добър 4,86, биват следвани от 9-ти Б с успех, много добър 4,68 и последница 9-ти А с оценка много добър 4,54. Благодарим на Андрея за информацията. А сега нека проследим оценките на най-големите ни ученици. Тук в студиото е Калина Горанова, с която ще си поговорим за срочният успех на 10-те, 11-те и 12-те класове. Здравей, Калина! Кой е класът с най-висок и най-нисък успех измежду 10-те, 11-те и 12-те класове? От 10-ти до 12-ти клас, паралелката с най-висок успех е 12-ти А с много добър 5,40, а тази с най-нисък успех е 10-ти В клас с много добър 4,78. Кои са предметите, които имат най-висок и най-нисък успех? Не е учудващо, че предметът с най-висок успех е физическо възпитание и спорт при всички паралелки. При 12-те класове предмета свят и личност се нарежда на второ място, отново с отличен. Математиката явно се оказва проблемен предмет за повечето ученици, тъй като тя е с най-нисък успех измежду всички паралелки. А колко общо е броят на слабите оценки? Броят на слабите оценки е 37, като повечето са по предмета математика. А как се справят учениците със своите профилиращи предмети и какво сравнение можем да направим измежду випуските? При 10-те класове успехът на предмета история при 10-ти А клас е 5,44, при 10-ти Б клас е най-висок, отличен 5,50, а при 10-ти В клас 5,00. Успехът по предмета математика при 10-ти А клас е 5,22, при 10-ти Б клас е добър 3,89, а при 10-ти В 3,73. По предмета информационни технологии 10-ти Б клас имат среден успех 4,79, а 10-ти В клас имат най-висок 5,27. По български език успеха на 10-ти А клас е 5,15, на 10-ти Б клас много добър 4,85 и на 10-ти В клас също е много добър 4,85. При 11-те класове успехът по предмета история при 11-ти А клас е много добър 5,44. При 11-ти Б клас е много добър 4,57, а при 11-ти В клас много добър 5,15. Успехът по предмета математика при 11-ти А клас е 3,72, при 11-ти Б клас 3,62, а при 11-ти В клас е най-висок 4,8. По предмета информационни технологии 11-ти Б клас имат 5,25, а 11-ти В клас отличен 5,54. По български език успехът на 11-ти А клас е 5,24, на 11-ти Б клас 4,67 и на 11-ти В клас 4,92. При 12-те класове успеха по предмета история при 12-ти А клас е много добър 5,46, при 12-ти Б клас е много добър 5,12, а при 12-ти В клас е много добър 5,36. Успеха по предмета математика при 12-ти А клас е 4,92, при 12-ти Б клас е много добър 5,21, а при 12-ти В клас е 5,16. По предмета информационни технологии 12-ти А клас е с отличен 5,62, 12-ти Б клас имат добър 3,75, а 12-ти В клас имат добър 3,96. По български език успеха на 12-ти А клас е отличен 5,54, на 12-ти Б клас е добър 4,25 и на 12-ти В клас също е много добър 4,64. Благодаря ти, Калина, за това включване. А това беше 18-та новинарска емисия за учебната 2018-2019 година. С вас беше Матей Иванов.